Еко са хора, аз съм Слави и добре дошли в днешното видео. Днес, драги зрители, ще ви споделя 5 неща, които изключително много ме напрягат, изключително много мразя, като един пишман барман. И какво по-добро място от това да снимам видеото от на бар? Да, в момента, тъй като нямам никаква работа на работата си, реших да заснемам видео за вас специално. Тъй като тази седмица съм толкова нередовен с видеото си, но това при месец няма го позволим, така че да. Затова, за да видите, че при месец няма да се случи нещо подобно, харесайте това видео още от сега, абонирайте за канала с камбанката, коментирайте какво друг се видите канала и им следите в социалните мрежи, линк към които има долу в описанието. А сега, преди да съм фърлил тази отварачка по телефона, да започваме с клипа. Първото нещо, което изключително много мразя, е да мия чаш. То не е само като барман, а като мъж, като човек, супер много мразя да мия чаш. Много се напрягам, само като говоря за него. Да, аз по принцип не си правя най-добрата реклама, но от време на време чашите, като уж съм ги мил, но не съм ги мил, и си и личи, и е проблем. Ама каквото е такова? Да, остане ли въпрос да мия чаши на ръка? Ко? Ми нот до индис шит. Не че съдомяване, кой знае какво да, редиш ги, ама пак ме напряга, мразя да мия чаш. Не. Да, не. Друго нещо, което супер много ме напряга като един бармен, естествено, когато трябва да се разправям с доставчици. Човек. Аз съм ти написал заявка. Поръчал съм си стоката. Донеси ми стоката. И ми донеси стоката както трябва. А не да се разправяме като олигофрени. Защото не веднъж, и не сигурно 10 пъти, и не 20 пъти, а не знам колко пъти, вече сигурно 7 милиона пъти, съм се разправил с доставчици. Да. Това що те, това що най-нак. И те ме гледат като полезно изкопаем. Обучайте доставчиците, защото ще почна да ги бие и тях с отварачката. Третото нещо, което супер много ме направя като цяло, то е свързано малко с предното, именно липси. На бара, когато е някакви липси. Това ми го няма, онова ми го няма и се пръскам по шеловете. Полудявам в един момент. Просто такава агресия ме избива, когато има нещо, което няма, че няма накъде. И трябва да се червиш пред хората и да се обясняваш, ми това го нямаме, защото съм тъп и забравих да го поръчам, защото доставчиците са ми вземите и не го донесоха и какво ли още не е. Но да, това е нещо друго, което изключително много ме напряга. И полудявам. Четвърто нещо, което изключително много мразя, изключително много се направим от него, са прищявки. Така, за всички консуматори, то и аз по принцип съм консуматор, но все пак. Примерно, както и много преди известно време гледах един такъв TikTok, оранжада без лед и с нормална вода е просто фреш портокал с вода. Няма какво да ми се изненадват. И да, някакви такива изчанчени истории, дето това да е с толкова захар, това с толкова лечета, да, всеки има предпочитания, потенциално трябва и по здравословни причини да напитката му да има някакви модификации. Ало, айде просто да мрънкаме, защото ще ме е досъчен. Нещата си имат рецепта, правим ги по рецепта, плюс-минус, естествено, защото, пак казвам, някой път се налага, ама няма да ми се налага, не ми се налага да ми мрънкате. Да. И последното нещо, което винаги ме е изкарвало извън равновесие. Много път съм се карал с клиенти за подобно нещо и съм твърдал в тях. Да. Потенциално се е случвало, ама това е друг въпрос. Да. Когато някой може да мълчи как да прави нещата. Тем без, не е случайно аз съм зад бара, а ти пред него. Или си на маса, или където иде. Да дойде някой да ми влезе и да почне да ми обяснява и да събере в ръцете и да ми дойде да почне да ми обяснява. Моето момче, ти си млад, ти не разбираш, това така трябва да служи, това наинак. Кова? Братчика ми, мен са ме обучили, показали са ми. Така го продаваме и като си единствено, който има проблем с това, това е твой проблем, не мой. Така че някой да идва и да ми обяснява и да ме учи, да ми показва, който не е в сферата или просто си мисля, че много знае, защото винаги си мисля, че много знаят. Само докато го обяснявам, сега направя ми ще по-идея. Но да, ми обясняват и да ми кажат, че това трябва да се случи така. Не,
Не трябва да се случи така. Трябва да се случи както аз съм го направил, защото аз съм го направил, защото мен така съм покарал да го направя. Окей? Окей. И те така. Ох, това видео стана много интензивно и много напрегнато. А не значение, сподели ви нещата, които ме дразнят, като един пишман барман. И ме дразни, че съм пишманлия. Това също много ме дразни, като барман, съм пишман народ. Трябва да работи по въпроса, ама искаме да работим без ютубър, тъй че малко сложно. Както и да. Надявам се, моите 5 болки в тази професия да се ви хареса. Ако работите като барман, споделете ми вашите болки. Ще ги слушам. Също така, ако не работите, напишете ми според вас кое е гадната част от работата. Или кое на вас не би ви харесало. И така, харесва това видео, абонирайте се канала с камбанката, за да не пропускате новите видеа, коментирайте какво дружите в канала и не поставяйте в социалните мрежи линк към който има долу в описанието. Както винаги, аз бях Слави, следващия път и чао-чао!